Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley. Лао хора! Аз съм Адолов и тази седмица отново съм ви приготвил поредната доза глупости, които ще ви наговоря. Някои казват прави клиповете по-кратки, други казват прави клиповете по-дълги, други дават идеи за клиповете. Благодаря, хора! Без вас съм едно нищо. А други хора пък приемат нещата, които казвам, доста лично. Спокойно е! Това все пак е въпрос на гледна точка. Нещата, които казвам, са така както аз ги виждам. Всеки може да ги вижда различно. Или пък трябваше да кръсте шоуто гледните точки на всички. Или шибаните гледни точки за глупавите проблеми. Това скапано ежедневие. И всичко е шибано. Що пък да не го кръстя така? Така започвам и днес с една не толкова остроумна тема, но все пак тези неща на всички ни правят впечатление. Това са хората по улицата. Нали се сещате? Някои са си нормални, други не чак толкова. Аз май съм от странните хора. Бързащите хора. Това са хората, които за отрицателно време минават десетки километри. От Люлин до руски паметник за 8 минути. Или пък от Владиславо до катедралата за 3 минути и половина. Как става това, брат? Те за тея няма гравитация даже. Няма никакво триене отдолу. Те не вървят, те прилитат. Как го правят? Как ли? Ами те докато вървят и метър и половина около тях нищо не диша. Мятат ръце, лакти, крака, всичко глава. Така, като онова пиле от анимационното филмче. За тях времето не е величина. Прекалено мудните хора. Това са точно обратните хора. Те, които вървят супер бавно. Сещате се. Знам, че обикновено тези хора са стари хора, някой дядо или някой баба. За тях няма изобщо какво да коментирам, те просто това са им възможностите. По-странното е, че има и такива и млади хора. Вървят си, оглеждат се, влеят на някой витрина за нещо, което никога няма да си купят и просто ти пречат да минеш. Ти решаваш да ги разминеш отляво, те са там. След малко ти тръгваш леко надясно, те са там. Какво става? И не са само по улицата. Странно е как има хора, които 40 минути не могат да си платят сметката, която е 12,30 на касата в супермаркета. Отзад вече са направили 34 човека опашка. И тък му си плащат и ти си кажеш, не, да свърши. Идват по-добри времена. И те се връщат и казват: ами промених си решението, искам и едни дъвки орбици на слива. Как да стане? Агонията продължава. Хората на големи групи. Това е покъртително. Има 1 метър тротуар, на който всички хора трябва да вървим, а те са 4 и задължително трябва да вървят един до друг. Вземат цялото място и просто няма начин да ги размине. Скачаш на улицата, това е начинът. На всичкото отгоре не си вървят нормално, ами някакво победоносно като по филмите. Сещате се. Все отиват на някаква битка. Те отиват да си купят един среден дюнер и да го ядат 4-мата. Провираш се между тях и ако не си някакъв дебелак като мен да ги разбуташ малко, най-много да отнесеш някой лакът в лицето и да те смачкат помежду си, даже да не разберат какво става. А най-странното е, когато и някои хора от тези 3 групи изкарат и книжки. Да, случва се. Тогава става страшно. Като шофьори са луди, бе, човек. Те са луди. Свирят, качват бордюри, псуват, крещят. Да, факт, че понякога пешеходците не знаят какво точно правят и защо 10 минути стоят на пешеходната пътека, пишат на майка си във Viber, час и половина не е минала кола по улицата. Понякога не просто, че не искат да спрат да минеш, нищо, че си на зелен светофар, ами те се насочват и срещу тебе. Аз къде съм? Влизат от лента в лента, без мигачи, без нищо. Те са от Need for Speed Bulgarian Edition. Честно ти казвам. Карат се някаква малка еднопосочна уличка с 65 и после, що им ги няма огледалата. Да. Ако е валяло и си вървиш по тротуара, задължително да засечеш до някой локва с някой кола. Целия станеш в кал и лайна. А те те поглеждат с един доволен поглед тип. Това беше от мен за тази седмица. Искам само да кажа, че може да задавате въпроси тук в коментарите или във Facebook профила ми, няма значение, на които някой слънчев ден аз ще отговоря. Мисля да направим такова клипче, нещо както е модерно да се казва въпроси и отговори. Също така скоро ми предложиха да направя някакви тениски от една фирма с надписи лабаво, пуе, въпрос на гледна точка, няма значение, ще пусна моделчета във Facebook, вие там ще коментирате кои ви харесват, кои не, има ли изобщо смисъл да правя такива неща. Надявам се клипа да ви е харесал, ако наистина клипа ви е харесал, дайте палец нагоре, коментирайте и се... какво прикараме? Коментирайте и споделете, майка му шипа. Ако наистина клипа ви е харесал, дайте палец нагоре, коментирайте и споделете. Абонирайте се в VBOX, YouTube, Twitter, Facebook, Instagram, изобщо където поискате. Това е от мен за днес. Аз съм Манолката. Лабаво!